И здравейте хора, в днешното видео с теб, че нямам различните спортове. Футбол на второ място. Баскетбол. Баскетбол да кажем сесто. Ръгби първо. Да кажем четвърто. Трето. Осмо. Ние в училище играем волейбол, така че да казвам пето. Това не знам. И защо какъв спорт и се дам 10. И 7. Според мен съм го направил както трябва. Моля ви, само без хейт, защото аз много от спорт не разбирам и да.